Уважаеми съселени, здравейте и добре дошли! В навечерието сме да посрещнем новата 2022 година. Текат последни дни на 2021 година. Днес и в оставащите дни ние трябва да си направим една равносметка. Какво сме свършили, какво сме постигнали, какво не можахме да направиме. И заедно с вас да се обединиме, както бяхме досега обединени, да си отвориме сърцата, да прегърнем добротата, да бъдем по-добри. Искам да ви пожелая преди всичко да бъдете живи и здрави. 2021 година я белязвам като една тежка година относно пандемията, която варува по цял свят. Но ние всички трябва да се обединиме, трябва силно да стиснем юмруци, трябва да бъдем обединени и силни. Искам още веднъж на всички да пожелая много здраве, много щастие, много късмет в оставащите дни и през новата година. Бъдете живи и здрави! Мили деца, сега се обръщам към вас всички. И се гордея, че сте тук. И съм изключително развълнуван да виждам толкова много деца в центъра на село Горски извор. Мили дечица, обичам ви. Бъдете живи и здрави. Искам да се обърна към майките, към бабите, да се въоръжат с търпение, да ни помагат, защото ние без тях не можем. Още веднъж, честит празник, бъдете живи и здрави. Благодаря. Цел децата да могат да напишат писмо до дядо Коледа, да разберем тях какво ги вълнува и така нататък. Получихме много картички, страхотни, може да ги видите тук до тортите, след като приключи тържеството или пък по време на тържеството. Резултатите от конкурса са, че всички деца естествено получават подаръци, с които много им благодарим.
И аз сега ще изброя имената на всички дечица, които са участвали в конкурса и те ще получат едни страхотни подаръчета. Това са Памела Панчева, Божана Иванова. Ще помоля всички дечица, които си чуят именцата, да дойдат тук, за да си получат подаръчетата. Божана Иванова, Ваня Колева, Боряна Коева, Златинела Войникова, Христо Гичев, Митко Колев, Габриела Христозова, Мария Ангелова, Хектор Пушкарски, Михаил Гичев, Петко Костов, Преслав Георгиев, Димитър Ангелов, Дария Колева, Георги Георгиев, Християна Господинова и Християна Тонева. Християна Господинова и Християна Тонева. Искам всички дечица и тук да се съберат. Къде са другите дечица? Златинела, Боряна, къде са ни ги виждам, защото всички ги познава. Моля. И преди да си получите подаръчетата, бих искала да помоля за една обща снимка, защото сте уникални. И ще застанете тук до зали. Другите дечица явно липсват, те ще се получат по-късно подаръчетата. И така, мили деца, тази година решихме празника да започне с една история, изпратена ни на имейла от момченце на име Били. Той ни изпраща една негова история, която му се е случила вечерта късно. И сега вие ще я видите на мултимедията. Надявам се да може да я видите, но ще я чуете поне. Погледнете историята. Нощта преди Коледа. Беше нощта преди Коледа, навън без коваващ студ. Снежинките танцуваха из въздуха като малки и ледени принцеси, а луната грееше над тях като тяхна майка. Вътре в къщата бе топло. Огънят в камината бе толкова радостен и играеше, осветявайки стаята като мъничко слънце. Цялото семейство бе заспало, когато изведнъж над небето се изви голяма синя блестяща диря, която приличаше на хиляди красиви диаманти. Чу се свистене, което ме събуди и с блищукащи и радостни очи загледах през прозореца магията. И какво да видя? В далечината имаше миниатюрна жена и 8 малки еленчета. Отпред възрастен човек с бяла брада ги водеше и радостно им подвикваше. Несъмнено, това бе дядо Коледа. Започнах да ги виждам все по-отблизо и по-ясно и чух дядо Коледа как ги вика по име. Хайде, Даша! Хайде, Прансър! Хайде, Дансър и Виксен! Сега Комет и Кюпид, Дъндър и Бликсен! Към покрива се устремете! Керемидите по покрива потропваха и тогава видях в шейната огромен чувал, пълен навярно с играчки за всички послушни деца. През това време старецът скочи в комина и секунди по-късно падна в стаята с трясък. Той бе облечен с червен костюм и дълга снежно-бяла брада, а на гърба му се виждаше големи чувал с играчки. Той изглеждаше до също, както си го бях представил. Очите, тръпчинките, червеният нос.
с издължено лице и малко закръглено коремче, което се разтрисваше като желе всеки път, когато се засмее. Не се издържах и аз се засмях от радост, когато го видях. Но само с поглед той ми даде да разбера, че нищо смешно няма и съжалих. Той не промълви нито дума, а започна направо с работата си и напълни всички чорапчета с подаръци. Като свърши, кимна учтиво и за секунди изчезна отново обратно към камината. Качи се на шината си, викна на елените и полетяха в красивата спокойна нощ. Като се отдалечаваше, го чух да извиква: «Весела Коледа на всички!» Хареса ли ви историята на Били деца? Аз мисля, че вашата ще е по-хубава от на Били. Как мислите, дойде ли момента да извикаме дядо Коледа? Ами хайде да го извикаме тогава. Дядо Коледа, 3-4, силно викайте! Още по-силно! Я ви ще огледайте, да не видя его от някъде. Хубаво се огледайте. Викайте още. Силно. Силно викайте. Гледайте в трещи бойни. Миналата година дойде с хеликоптер, тая година да не видиш пак с хеликоптер да идва. Яко викайте силно. Интересно, що ли се бави дядо Коледа? Знаете ли, имаме една тайна за вас. Случайно ли не в интернет открих телефона на дядо Коледа? Предлагам да му се обадим по телефона, защото така не може да го чакаме толкова дълго, нали? Е, сега му звъня. Дава свободно. Интересно. Ти не дава обхват ли? Оле, ужас. Дядо Коледа нещо се изключи от телефона, май. Ще опитам пак да го набера. Ало, дядо Коледа ли? Дядо Коледа! Децата от цел горски извор ти чакат. На къде си? Да ли си изгубил пътя? Хайде, чакаме ти! Какво? Ми чуваш как те викат? Силно викайте деца, че не ви чувал! Силно! Още по-силно, че пак ми чувал! И остава само да го изчакаме, да видим защо така се бави този дядо Коледа. Ого! Деца, я погледнете кой има! Тая година дядо Коледа решил в Коледа мобил да дойде, представите ли си? И много подаръци носи, Майя! И сега да му направим малко място, за да може да си да се качи и да го видите по-отблизо. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what
Кирова. Добре дошъл, дядо Коледа! Дядо Коледа, предлагам микрофон да ти дадим, че да ти чуят най-добре децата, а? Още един път добър ден на всички, най-малките, по-големите и най-големите деца, на най-послушните деца в общината, на горски изворските деца. Много път извървя, докато да дойда до тука. Лапландия пълно със сняг. Дойдо до София, София няма сняг. И тогава поръчах от горски извор да ми изпратят един коледомобил. Вижте колко е красив. И с него дойдохме до тука. Хареса ми повече и можем всяка година вече ще идвам с коледомобил. Много писма получиме от горски извор. От децата, от читалището, от местото, в които те не са вхалят, че децата на горски извор през годината са били много послушни. Вярно ли е? Затова и аз съм донесъл много подаръци. Миналата година ви обещах, че ако слушате, тази година ще имате още по-хубави подаръци. И затова съм изпълнил обещанието си. Имате ли нетърпение да почнем да раздаваме подаръци? Искате ли? Да почваме ли? Хайде ще започваме да раздаваме подаръци. Ами да го аплодираме дядо Коледа, докато се настани на неговия трон. Ръкопляскайте на дядо Коледа, да не се разсърне, да си иде с турбите. Хайде дядо Коледа на това специален трон. Хайде дядо Коледа на това трон и ще ви посреща там за подаръците. Само ще помоля един по един, както миналата година, за съжаление, нали, да се предпазим от тая лоша пандемия. Заповядайте, деца. Да започваме ли? Хайде започваме да раздаваме подаръците. Преслава! Преслава писано само на пивен. Аз заповядай. Хайде Преславче. Голямо да помогнем се да пораснеш. Оле, подарям по тяло, Оле. Гадай. Божидар Митков Димитров. Айде, Боже, заповядай подарям се тук, Ядо. Антония Христова Харламова. Антония Христова Харламова. Поправи на девичнице, голяма да пораснеш. Тони? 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 Тони, идвай. Тихомир Боев. Ето един спортист през сега. Голям да пораснеш. Айде, ето шо! Шо имаш още, бе? Шо? Айде, купана,
Мария Рафаэла Арнаутова. Голяма добра с твоето момче. Александр Маринов Ангелов. Браво, моето момченце. Голяма добра с жонак да останеш. Виждате ли кой ми помага тази година? Тази година ми помага едно от чучетата, ама най-послушното. И заедно си за всичката храна и затова е станал толкова голям. Тодор Арнаутов. Теодор, Теодор. Айде, дядо Курма, му кричи. Айде, курмичка. Айде, Теодоре. Върни се на снимка с дядо Коля. Само да кажа, всички дечица, които си вземат подаръчето, може да минават да си взимат и тортичка тук. Иван Сотиров. Айде, Иван Сотиров, спортист, спортист ще станеш. Като те гледам как си че, спортист ще станеш, дали? Александър Господинов. Айде! Айде, Сашко! Айде, Сашко! Още един спортист. Геннадий Тодоров. Геннадий. Браво е. И ти ще оставим спортист, всички тичите. Бухсидара Гочева Стайкова. Айде, боженце. Ти можеш да станеш и артист, когато те гледам, много си симпатичен. Диана Господинова. Даяна, Даяна. Като английската Даяна. Ау, Даяна, искаш ли да станеш артистка? А какво искаш да станеш? Как да не знаеш, бе? Артистка ще станеш. А ти дядо Коля да те урисва, артистка да станеш. Преслав Ангелов Георгиев. Браво, Преси. До година да поразиш по-голям да станеш. Благо Антонов Георгиев. Да станеш учител, ти желая да споря. Деян Димитров. Штарбанов. Ей, Деянчо, и ти не спортиш, ще ставаш, не цитиш. Какъв искаш да станеш, да правиш? Футболист, ей, футболист, и сега в Горски двор имаме много футболисти. Добре, голям футболист. Александър Димитров Димитров. Сашко, искаш да станеш шофьор? Иска да станеш шофьор и ще стане. Браво!
Ще караш коли автомобила? Николай Колев. Ако Николай ще пожелаваме да остане голям, голям. Тогава ще му пожелаваме какво да стане. Живко Стайков. Като те гледам, от тебе ще излезва да върш тангист. Искаш ли тангист да стане? Спортист. Радостина Запрянова. Радостина Запрянова. Къде си Радя е? Идва Радя, идва. Какво е това на главата ти, бе? Ти приличаш на кралица? Браво! Андрей Димитров Штарбанов. Още едно малко, Андрейче. Голям да бъде следва година, по-голям да станеш. Христо Гичев. Стабилен мъж да видя така. Каже какъв ще да стане, да скорчат. Иска да стане никъв, ама никъв такава професия няма. За това ще станеш скорчат. Михаил Гичев. Михаил Гичев. Миша Токале. Михаил Гичев. Ивелина Василева. Виждам една гимнастичка, художествена гимнастика. Искаш ли да станеш гимнастичка? А ти знаеш ли, че от Горски извор имаме една голяма гимнастичка художествена? Учителка ли? Ей, добре, що ми искаш да станеш? По какво ще преподаваш? Учителка искаш да стане, да стане, нека да стане. Сабрина. Много много име бе, Сабринче. Артистка ли ще ставаш? Какво искаш да станеш? Кажи бе. Кажи, чакай, тя ще кажа. Какво ще станеш? Не е решила още, да били на село да ми кажа. Тодор Георгиев Георгиев. Ето го е това. Браво, Тошо. Какъв ще стане? Ще стане полицай. Полицай? Еми, трябва да не пази някой. Точно така. Една снимка с тяло поле, да е. Гледай как е. Да ме имеш да спомнеш, защото сте много стар вече и не съм знае добър как ще дойда. Ааа, така нямаме те. Борис Иванов. О, с балетна стъпка пресига морето. Само му е пожелая голям да станеш горе. Голям, последния ще пожелавам по това така. До година ще ти пожелавам. Жарникар.
Браво, браво, да спасаваш децата от пожарите. Благодарим. Тодор Димитров, Теодор Димитров, Тенче. Ти си ми кажеш, какъв искаш да станеш? И той полицай. Ами трябва да направим едно районно управление тук в горски земи. Диана Атанасова. Браво, Диянче. Писателка ще стане. Писателка. Трябва да има и писател, какво да четим? Анджела Михова. Анджела, да тук да видава. Искаш да станеш лекар? Иска да стане ветеринарна лекарка, да лекуваш животните. Браво! И такива лекари трябва. Крисия Господинова. Трябва ми една заболекарка да стане някой да съм горски заболекарка от горски заболекарка. Ти моите момиченце. Топ модел ще станеш красавица. Алекс Стефанов. Алекс Стефанов. Много си музикален. Не ли станеш музикант? Искаш ли музикант да станеш? Искаш? Много високо за целите. Професор. Добре, нека станеш професор по какви науки. Добре, професор. Яна Янкова. Три пъти я. Браво, Яна! Ще ми кажеш ли каква ще станеш? Архитект! Браво, бе! Да направиш една много във постройка, може да красива. Далее Димитрова! Далече! Иди да се снимаш, Коля! Да, тук да се снимаш! Молодица! Дай ли всичките баби да... Ела тук да ми кажеш кога ще станеш. Ела, дай. Ела до дядо Коля. Аз съм добричък, не съм лош. Кога ще станеш? Голям. Извей, за аз ги плаша пък, а този голямото чете ти ги плаши. Стефани Атанасов. Стефани, ти ще кажеш какво ще станеш. Учителка, браво. По география искаш да станеш? Добре, по география. Елеонора Кюрчиева. Елеонорче, намисли се, докато ти държи клаша станеш. Ама и ветеринарна клиника трябва да правим още една докторка ветеринарна. Християна Тонева. Криси, на тебе ще ти пожелая най-напред да доволя да станеш още голяма и по-красива, още по-красива. Браво! Ти обърни да стай там! Браво, Криси!
Мария Ангелов. Тази Марийка, ще не стане, кога иска стане. Баба, майка, Леля. Леля, добре, Леля ще стане. Пожелавам те за това. С тебе, бе. Добре. Аз ще викнем да се снимаме. Доника Ташев. Доника Ташев. Момент. Момент. Доника. Какво да ти пожелая за другата година? Само здраве. Няма само здраве. От мене и едно му. Голяма да пораса. Ана Мария Янкова. Ела тук. Това ще стане. Аже не знам, няма не знам, бе. Кажи да ваше. Ама изме се нещо, бе. Какви доктора още не сме казвате? Доктора на науките. Добре, голяма да пораснеш. Желая да здраве. Димитър Ангелов. Сега, пак Леле ли ще са? Добре, още им път Леле, два път Леле. Петко Костов. Сега, вземе се подаване. Ела тука. Кажи ме едно сюрпризи. Аз едно сюрпризи. Малко да. За Коледа, Пепи. За Коледа, за Коледуването. Не знаеш. Ама млади, знаеш ли, ето казват. Всяк вали вали не спира и за трупа той баира. Не заспивам само аз и очаквам дядо Мраз. Това не знаеш ли? Подарът ще има за всички от сърце. Това не знаеш ли? Добре, до година да научиш. Петко Костов ми говори нещо това именно и ми казва, що ти не. Внимавай, за до година да спопо слуша, не че няма това. Мария Костадинова. А ви се ще била да ви да ви. Е, ти каква ще станеш на моите обиженца? А, кака! Е, да, ако не се достанеш, с тези чуи, кака! Добре, позвавам те, кака да останеш? Сега един батко трябва да стане. Дария Колева. Дария, че... Заповядай, ти не мислиш си, дядо, каква ще станеш? Учителка. Учителка по какво? Български си, браво, български трябва да говориш с учител. Браво. Браво, привърни дядо. Никой не ме е привърнал до сега. Вашът от мен. Митко Данаилов. Мите, като те гледам колко си сок, или волейбол, или баскетбол. Ами, не знам още. Може и хандбал. Измисли нещо, плуване. Ами, не знам, баскетбол. Айде, баскетбол. Справя се. Ти знаеш ли, че Горски Изор има славна история в баскетбол? Трябва да се поднови тази история. Даная Янкова. Даная, че... Мисли докато задойш до тук. Казай. Още едно не знам, ще стане. Два пъти не знам. Ваня Колева. Ваня. В тебе виждам една певица поп-фолк. Добре, казва добре. Ще има поп-фолк певица. Браво!
бомба ще правим. Ето го! Гини! Няма да... Който не си е взел първичко до интереса, да минем тук да вземе и да се подготвите за до година. О, послушни! Един специален поздрав от мои фенове тук за Даниела Атанасова. Да бъде здрава, хубава и да й се любува цялата моя венска група. Живи здрави да сте, живи здрави да сте. Чак сам да се направим с тези снимки. Другия път ще оставим на тебе коледни сладки. Дядам ги тази година. Ебе, ето са седем, че ме че се хвърши. I'm never gonna let you go.